Бихте ли се представили на българската публика? Здравейте, казвам се Нестор Ковачев, художник съм. В момента представяме серията, която се казва Броненосец Потьомкин. Състои се от 98 рисунки в Дома на киното в Москва. Като серията беше представена преди 2 години, 2014, за първи път в Виена. След това беше представена в Ричард Мейси Фундацията за изкуство и за наука в Нью-Йорк и сега е в Дома на киното. Като в момента се състоят месеца на българския месец в Москва и Дума на киното беше толкова учтив да представи серията, която се състои от 98 рисунки и е вдъхновена от филма на Сергей Айзенщайн. А какво е предназначението на изложбата и колко време ще бъде в Москва? Изложбата е до 29 март, ще бъде представена в Москва, като в цялата серия има една нова интерпретация на филма, с един по-съвременен поглед, всъщност като се върнем отзад в миналото, когато 25-та година е бил презентиран филма в Болшой театър, а сега 90 години по-късно, 91 години по-късно го презентира Дума на киното и синематографията в Москва, като има един прочит стар от миналото към настоящето. За кой филм става въпрос? Обясниме на българските зрители. Броненосец Потьомкин и режисьора е Сергей Айзенщайн. Филма е от 1925 година. А по други филми работили ли сте? Да, предишните ми проекти бяха. Първият проект, който направих, беше по филма на Пьер Паоло Пазолини, който се казва За ястребите и връбчетата. След това 2013 работих по български филм на Бинка Желязкова от 66-та година, Привързаният балон, и това е всъщност третата серия, която успяхме да презентираме в момента в Москва, за което съм много щастлив и благодаря на Българския културен дом, Австрийския културен форум и Дома на киното и на синематографията в Москва. Ами желаме ви успех. Благодаря ви. Всичко хубаво. Меня зовут Ирина Смагина, и я руководитель международных и региональных программ Музея Москвы. А какие проблемы вы занимались? Мы узнали, что занимались проблемами Болгарии и России. У нас были замечательные проекты. Это к 130-летию освобождения Болгарии. Это был большой проект с Национальным музеем военно-историческим «Братство, скрепленное на века». Этот проект мы показали в нашем музее и потом расширенный показывали в Софии. Мы очень дружны были с Пловдивом и дружим, конечно, по сей день. В Пловдиве, в музее Пловдива мы привозили шикарную выставку. Это было 80 российских, таких русских костюмов, платьев 19-го, начала 20 века, и рояли, музыка. И замечательные ощущения, то есть в Болгарии, в Софии, либо в Пловдиве, либо в монастырях, я прям чувствовала, как у меня сердце так вот бьется, так по-родственному. Это родственные отношения, мы же братья-славяне, это очень важно, и важно об этом не забывать никогда. Снимането е забранено, но само специално за Медиа Мост и то преса град Гоце Делчев е разрешено снимането. Ивайло Христов, български режисьор и сценарист. За първи път ли сте в Москва? Не. В Москва съм... Сега, като си вадих виза, почнах да ги боря, защото там има един такъв въпрос, колко пъти сте били. И излязаха някъде 5 или 6 пъти. За първи път бях тук като студент още. А иначе, по различни причини. А какви са вашите впечатления от руското кино и българското кино сега в България? Ние всички знаем и проблемите на българския театър в България. Много театри се затварят. Може ли да направите някакво сравнение между... И дали може да се направи такова сравнение между българската картина и руската картина? Не. Много трудно може да се направи такова сравнение. Мащабите са несъизмерими. Винаги съм казвал, че човек, ако иска да гледа добър театър,
Две са световните столици на театъра, Москва и Лондон. Що се отнася до руското кино, разбира се, че от филмите, които съм гледал и съм се учил, те са неизброими. Руските филми, дори сега, докато си оставих пълтото, се загледах в мониторите, вървяха кадри от броненосеца Потьомкин. Но сравнение между системата за театър в България и кино и тук в Русия се просто не се измери. А има ли някакви контакти между България и Русия в сферата на киното? Защото ние знаем, че и българската бояна, мисля, че се ползва от западните основно, от западното киноиндустрия. Не, тя вече не е българската бояна, това си е съвсем ново студио, частно студио, да. Тоест няма нищо общо с българското кино. Ясно, а някакво сътрудничество има ли между България и Русия в някакви, може би, съвместни картини? Ако има, то са много малко. Дори сега така, като ми задавате въпроса, има такива копродукции, разбира се, но са малко. А също така, аз бих искал да поздравя за това, че сте дали възможност на млади студенти, ваши студенти да се реализират. И по този начин смятам, че вие сте им вдъхнали една надежда да се почувстват нужни. Ами да, за мен това е много важно. Бъдещето на творците, които излизат от театралната академия. Всъщност аз с това се занимавам основно. И този филм го направих точно за тази цел, да имат някакъв старт, освен петте дипломни спектакъла, които репетираме в момента с тях. Този филм също беше много важно да го направя, за да имат просто да ги познават някакси хората, да имат един добър старт. Говорим за филма «Лузери». Да. Нещо така накратко да ни разкажете за него. Историята е за няколко момчета, млади хора и едно момиче в един малък провинциален град, където идва една популярна поп-група и онова, което е било до този град, този тих застой, започва така лека по лека да започва да кипи, появяват се любови, появяват се раздели, но групата си отива и отново идва скуката. Благодаря ви. Ако може да пожелаете някакво пожелание към българската младеж, може би българските студенти, които се развиват в тая област, защото ние виждаме, че и вие тук също сте написали, че не виждате бъдеще в съвременната младеж. Така е написано в брошурата. А и много от българската младеж в момента мечтаят за коли, пари, лесен живот. Какво бихте пожелали на тези хора, които искат да се развиват тая професия? То не е само българската младеж, всички младежи мечтаят за коли, за бързи пари и така нататък. Това е белег на времето. Това се случва навсякъде. Но на хората, които се занимават с изкуство в България, единствено мога да им пожелая да имат кураж и търпение. И късмет. Голям. Благодаря ви много. Тук от Москва, Дома на киното, специално за Медиа Мост България и топ преса град Гоце Делчев, Борис Анзов,